Expansion for the Gaming Boy. Expansion is coming. Втори ръза Николай Караджов. Айде този път да го аплодираме малко повечко. Верим сега ало. На успешен първи клип и втори. Верим сега втори. Успешен правил и сега. Плюсът 400 коня под капака на този Nissan S13 турбо дизел 3 литра и много пуше. Той е неговия опит. Внимание сега в първият клип е успешен. Вау, 500 коня звучат прекрасно. Вторият също е успешен. Успешен, отново, да видим трябва.
втора проекта на моя първият микрофон. Който пример има какво да подобри бъдещето, поставени да правим съвсем по-успешно. Вторият ръд,